Здравейте! Нека да си представим една ситуация. Вие сте работодател, имате фирма. Назначавате Гошо, Пейшо и Иван на работа. Гошо е много крадлив, постоянно краде нещо от вашия офис или вашия цех, инструменти, пари и така нататък. Иван е изключителен манипулатор, подмазвач, лъжец, подмазва ви се и не върши никаква работа. Петър пък от своя страна си е абсолютно мързелив, некомпетентен, не разбира от нищо. И така, Гошо, Петър и Иван ви крадат, лъжат, манипулират, не работят. Какво бихте направили? Естествено, че ще ги уволните. И то веднага. Същото е с политиците. Те не са ни управляващи. Ние сме управляващи, ние сме тяхните работодатели, поне според Конституция. Въпреки че никой не я спазва. Следователно, защо избираме и ние същи, които са доказали, че са крадци, лъжци, некадърни, некомпетентни, посредствени и не са родолюбци? И така нататък, и така нататък. Защо ги избираме? Някой от вас, знам какво ще кажат, ние не ги избираме, те се избират сами, фалшифицират изборите, купуват гласове, подправят изборни протоколи. Да, абсолютно вярно. Точно така е. Изборите в България не са демократични, не се провеждат легално. Те са на практика нелегитимни. Абсолютно сте прави. А тогава защо след всеки един изборен процес улиците на България не са пълни с недоволни граждани? Народът защо не е на улиците с едно единствено изискване? Или по-скоро рефрен. Вие сте нелегитимни, ние не сме гласували за вас, никой не ви е избирал, следователно вие не може да ни представлявате. И точка. Ако го правим това след всеки един фалшив избор, цялата фалшификация, купуване на гласове и подправяне на документите от тяхна страна ще се обезмислят, защото просто ние няма да ги легитимираме. Защото с нашето мълчание ние ги легитимираме. Ние признаваме, че те са наши представители. Благодаря ви, че бяхте отново заедно с нас и до нови срещи.